Надявам се, че всички вече знаете за видеоклиповете, в които имигранти, престъпници нападат български деца. Ако не сте попаднали на тези клипове и на тази информация, съветвам ви да проверите нашата страница, където ще намерите тези видеоклипове. Изглежда, че това се случва точно след като ПП, Да, България и ГЕРБ сключиха сделка с Шенген, според която престъпниците от западните държави ще се връщат в България и те ще ни пращат престъпници. Не доктори и инженери, а буквални престъпници, които са хванали да правят престъпления и ги връщат в България. Според споразумението за Шенген, които ГЕРБ, Продължаваме промяната и Да, България са включили. Анализирахме профилите на имигрантите от тези случки в социалните мрежи и открихме, че те са въоръжени с пистолети, истински пистолети, ножове, мачета и други оръжия. Намерихме видеоклипове, на които те стрелят с оръжията, с пистолетите от автомобили на магистралата. Тези клипове могат да ги намерите в нашия телеграм канал. И погледнете как реагираха българските новинарски медии. Фалшивите новини, като Нова, BTV и други сайтове, собственост на западни компании, на които ЦРУ, бивши шефове на ЦРУ седат на борда на тези компании. И много от тези сайтове за фалшиви новини са спонсорирани от ГЕРБ, както ще видите след малко. Как мислите, че те отразиха тези събития? Както са се случили реалността? Естествено, че не. Излагаха. Те обвиниха българите. Обвиниха българските деца, че те са нападнали невинни имигранти, студенти, невинни студенти имигранти. В този сайт за фалшиви новини, Клуб Z, финансиран от ГЕРБ и Запада, може да проверите финансите им в Българска национална медия, те използваха снимки на статите. Погледнете снимката. Тази снимка от Южна Америка. Защо те не може да използват снимка, където българи нападат имигранти? Защото тази снимка не съществува. Няма клип. Нито едно изображение. Няма, където българи нападат някакви невинни студенти и имигранти. Няма. Не съществува. Проверили сме навсякъде. Нито един клип, нито една снимка, където българин напада студент-имигрант в последната седмица. Няма. Лъжат. Но всички видяхме клиповете, какво се случи, как 30 имигранти, 11, колкото и да бяха, скачат на български деца, бирки, как имигранти, въоръжени, с саби, с летви, с метални копия, как гонят хора по улиците. Всички видяха този клип. Ако не сте, проверете страницата ни. Защо няма клип как българите нападат студенти и имигранти? Защото няма такова нещо. Използват снимки от Южна Америка. Да ви лъжат, да ви манипулират. Цяла София в момента е поставена в повишена полицейска тревога. Навсякъде има полиция. Ако излезете на център, ще видите патруки навсякъде. Но в новините ни лъжат. Заблуждават ни. Казват, че имигрантите са жертви. Трябва да докараме още имигранти. Те са жертви. Те са инженери, те са доктори, те са студенти. Те не ни връщат престъпници. Не гледайте какво договора казва, че ще връщат престъпници. Това не е истина. Те българите са виновни. Българите са виновни. Това 14-годишно, 12-годишно момиче. То преби 30 имигранта е пребил. То е виновно. Ако слушате Нова, BTV, Клуб Z, те ще ви кажат истината. Вярвайте им. Ако желаете да седите информирани с фактите, последвайте нашите страници в Telegram, в Facebook, в TikTok и в сайта Българска национална медия, където може да се абонирате, да стоите в течение с истинските новини в България.